Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Този път ще се спря на въпрос, по-скоро една много дълга тема, която повдига Мариан Деведжиев, който пита защо се налага толкова много забрани в развитието на Формула 1, защо не се оставят отборите да се развиват много по-спокойно, много по-свободно и по този начин да няма така доминиращ отбор, както това се случва в последните години. Няма ли да бъде по отворена и по-равнопоставена една подобна борба и за отборите с по-малки бюджети и общо взето всички тези ограничения не водят ли всъщност до една много по-затворена и по-трудна за успяване среда? Няма ли да е по-удобно и за развитието на цялото автомобилостроене, ако всичко във Формула 1 е много по широко отворено към въвеждането на различни иновации. Да, наистина, много интересна, много дълга тема, но Формула 1 винаги е била свързана с въвеждането на страшно много ограничения поради една проста причина, че успеха в нея е водил в голяма степен до сериозни предимства на пазара за всеки един автомобилен производител, който по един или по друг начин е бил свързан с нея. Самото определение Формула 1 идва от формулата, по която са конструирани съответните автомобили за участие в Гран При още от 1950 година насам. 49-та година се пишат правилата и това е първата Формула 1. Значи, в настоящият формат на развитие на спорта да се остави каквато и да е свобода на инженерите означава действително колите да станат по-бързи, може би в известна степен да бъдат по-близки до нормалните автомобили, да се използват много различни нови технологични решения. Но в същото време това означава още и още средства за изследвания, за развитие, за подобряване на скоростта на колите във всеки един момент. Значи, ограниченията бяха наложени по няколко линии. Първо, налагат се постоянни ограничения върху автомобилите от гледна точка на сигурността. Значи, търси се начин, по който колите във Формула 1 да бъдат максимално сигурни и защитаващи пилотите. Във втори аспект, Формула 1 през последните години с всичките приказки за ограничаване на бюджетите, за все пак някаква граница, над която инвестициите не бива да отиват при развитието на автомобилите. Всичко това води до всичките тези ограничения, които се налагат за това, примерно да не се изследват колите денонощно в аеродинамичните тунели, а само определени часове. CFD, изследванията да не надхвърлят определен обем информация. И така нататък, и така нататък. Самите коли на пистите с своите параметри трябва отново да са безопасни и трябва по някакъв начин все пак да бъдат близки до развитието, примерно сега в момента на хибридните технологии и така нататък, и така нататък. Много трудно наистина формирането на правилата и независимо от всички тях, пак големите инженерни идеи намират своя път, пробиват, колите стават по-бързи, по-интересно е тогава, когато има действително много различни решения. Проблема, според мен, мисля, че съм го споделял неведнъж в модерната Формула 1, не е в наличието на толкова много ограничения. Проблема е в това, че няма как да се спре, да се ограничи участието на всеки един от състезателите, състезаващите се в нея отбори, да инвестира и да развива техниката, дори в тези тесни рамки, в които правилата го поставят. Значи, ако ти инвестираш 60 милиона, получаваш едни резултати. Ако инвестираш 600 милиона при същите тези рамки, получаваш други резултати. Това е големия проблем на Формула 1. Как да се случи така, че нещата да не са толкова зависими от парите. Значи, в момента отбора на Уилямс, например, се смята за герой в падока във Формула 1, защото те имат петия бюджет вече няколко години по големина, а са трети в класирането. Тоест, те са постигат изключителни резултати. По време на моето интервю с Маурицио Рибабене, което надявам се ще излезе през следващия месец, ще го видите, темата, по която той беше изключително така
възторжени и много сърдечно разказа своето виждане, беше много близка. Именно това, че в крайна сметка наистина правилата са си правила, но не бива до такава степен Формула 1 да позволява инвестиращите в нея да постигат резултатите си, инвестирайки повече и повече и повече пари. Единствено, може би, Тойота е пример в обратната посока, че с над 1,5 милиарда похарчени пари те не успяха да постигнат дори една победа. Но в последните години и Red Bull, и Mercedes постигат страхотни резултати с изключително много пари. Ферари в известна степен също могат да бъдат причислени към отборите, които влагат много, но не изваждат максимума, но все пак казвам, при тях инвестициите не са тези, които имаше при съперниците им. Това трябва по някакъв начин да се регулира. Това ми каза и Ари Бабене. Как ще стане обаче, това никой не знае. Правилата не са проблема сам по себе си. Проблема е може би развитието на света и това, че глобалните компании, за да постигнат резултат, който те са решили, че ще постигнат, инвестират колосални средства. Иначе правилата, дори да бъдат отворени, както искаше Ню и пилотите да се състезават, гумите да са различни, всички тия неща, каквото и да стане, това са теми, които могат да се разискват. Но ако по някакъв начин не се поставя ограничение, не се поставя лимит на тези пари, нещата ще изглеждат по този начин. С един доминиращ отбор и липса на негови съперници. Тя да има поне още един, който да е готов да инвестира толкова. Между другото, на времето преди Втората световна война, картината в един определен момент е много близка. Мерцедес и Auto Union с парите на нацистска Германия стават най-силните отбори, но са поне два отбора, които се състезават един срещу друг. Трябва да се промени, може би, цялата структура на икономическо разпределение на парите във формулата и така нататък и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи ваши теми и съвсем скоро.